благословенный Божий Господь, исцели люди, да немощи потягайте, древота на немокта, запрет его на духовна болеста, отстрани от них всека квам, болкам, всека болест, всекой оган, всека треска, ако има вони никакви съвършения, безотворни болести и прости, поради Твоето човека душията, Господи. Човеколюбив Владико, Господи Исусе Христе, Боже наш, и само име, Света Кров, Боже наш, Света Радост, и послушай гласа